Йона нещо и е станало, но сега вече ще се прави напримерна. Най-после се случи. Отиваме да вземем, даже да ни нарежат термопанела за буса. Не знам. На те пристигнаха ли ти дрехите? Човек, от който поръчах термопанела за изолацията на буса, ми се обади, че е пристигнал и отиваме да нарежеме на парчета самия термопанел и след това да го монтираме. Хайде! Трудно е да пресъздам тази емоция. Помощ! Хайде на термопанела! Хайде, тук сме! Време е сега да разлепим микропоръстата гума и да освободим малко тук от нещата, които сме наслагали, за да може все пак да премериме правилно размерите на термопанелите. Здрасти! Тавана да направим. Единствено, да като, сложим тези. точно, като се сложи едно парче тук на тавана и след това страничните и с прихващане цък-цък от тук. Виж, е тук. Дизелче. Ами, честно да ти кажа, сега зимата го засякох с печка, обаче бехме. Да, товарно. И тя е двойна седалка отпред, нали? Даже отзад. Значи аз това като го гледам, тук точно до... Той ще се подмушне насам 50. Да. 50. Толкова ги смятах. Да. Ама 2 санта ще оставим за панела, защото той ще сваля надолу. Да. 48. Еми, сега да отрежем това и ще видим, ще го наложим. Лампичките трябва да се махнат. Се разъхват. Опа, така. Става точно това, което мислих и мечтах. Гео Петров. Тама. Виж колко хубаво става. Панелите, като съм сам някой път да подпирам. Ти къде сложи? Ходилника? Надолу там иска. Виж, то ако не е грубо. Имам му вяра. Трябва да взема зига. Заповядайте, водичка. Благодаря! Вижте ни само като на. Ето тази част е готова. Сега продължаваме с тази и накрая вътре в онзи шкаф. Дело. Не започвам да знам да дъха. Крис. Добре. Така.
Цък. Те са две. Едно. Ото. Видео. Двете са еднакви, нали? Това е ъгъла, където е отрязаното. Там. Така. След това го сържи. Дай, това ще бъде. А другото влезе ли? Другото влезе. Другото не съм го пробвал всъщност. Метал не това си не. Алуминиум. Аха. Цък. Добре, супер. Беше по-пълно. Аз нямам още. Да. Успява на това, после запълва Чакай. всичките небрежности. Има много голямо разстояние от нищото, това е стената до това. Тамън, така е. Правилно. Я вижте сега да го натискам ли? Да легне, нали? Никой не иска, да. Не ми отговорихте. Какво го правя коренно? Каната е магично нещо. Много запехне. Ух, гадните комари. В момента часа е 2 часа и половина по-късно. Как 2 часа и половина по-късно? След като започнахме. Значи даже 3 часа. И сме готови с задната част, с средната част и остава вътре в този шкаф. Мазало е навсякъде. И Иванко запълва с пяна разните места. Санирането е на 6. Yes. Всичко е под контрол. Работим усърдно. Подготвяме се за горещите топли летни дни. Айде, заповядайте в катуна. Монтирахме панелите. За да ги монтираме, Григор ни помогна от началото до край. Премерихме, изрязахме, налепихме, съдействаше до последно и съм много благодарен. Успяхме да направим всичко днес и си заслужаваше цялото това чакане. Вселената определено знае кога и какво е най-редно да се случва. В момента е 11:30. Вижте, 11:30. 5 часа ни отне общо. И това е станало много хубаво. Утре ще слагаме и фолиото. Обаче сега е като ни трябва да си оправим, за да може да се спи. Като целият багаж отгоре, който ни беше в багажното пространство и отзад и отпред, вече е долу. И всъщност, вижте какво става. Тази пяна ще се изреже, нали? Естествено. Всичко ще се оформи. Ето и тук. Това е старата изолация. Тя е микропореста гума. Ето и катуна тук, отзад. Йоана премества багажа от предния катун. Вече не е катун. Всичко е махнато отпред. И всичко е преместено вече отзад. Ето. Идеята сега е утре да започнем да лепиме тази, която беше старата изолация по буса, която от микропореста гума, да я лепиме по вътрешността на вратите. Тоест тези кори да ги махаме, лепиме микропорестата гума и сглобяваме. Като преди самата микропореста гума ще залепим специална изолация, която се води антивибрационна изолация и след това залепваме микропорестата гума отгоре. Следва втори етап от санирането на буса. Вътре все още е като... Гледайте какво става. Мръсно и разхвърляно толкова никога не е било. Еми, много яко е станало. Днеска ще стане още по-яко. Днес е доста топло и все още не е огряло слънцето тук, обаче е 25 градуса.
Интересно ще ми е да видя какво ще бъде след като огрее и колко време ще запази тази температура. В този хладилник. Това е кантенето, което се получава при вибрацията на марината, когато се бъде почукана или при движение. Като за целта да елиминирам тази вибрация, ще сложа ето тази антивибрационна изолация. А след антивибрационната изолация ще сложа и микропорестата гума. Докато слагам антивибрационната изолация ето тук навсякъде по метала, за да не кънти, Йоанна се занимава с премахване на пяната. А тук, където се вижда, че е белият термопанел, само изчакайте да видите после какво ще бъде. Ще издам лека тайна. Опа! One hour later. 2 hours later. One eternity later. Предните врати са готови. Ето как изглежда и изолацията. Налепил съм и отвътре и вижте разликата. Положението е много горещо. Аз монтирам стойката за контролера на слънчевите панели. Днес успях да направя някои от нещата. Ето контролера за соларния панел е монтиран и изолация на вратите. Напред налява и напред надясно. А пък аз днес почистих ето тази града и ето тази града, като тази ми отне близо 2 часа, защото нямах правилните инструменти, а тази ми отне около 25 минути. И сега следва да залепим фолио на тавана, да стане уютничко. И след като Ванко почисти шкафа, сега дойде ред на ето това нещо да бъде наредено. Поне част от този багаж да бъде нареден. Така че се захващам. Все повече и повече катуна намалява. Да. И качих, може да покажеш горе вече наредените неща. Ето тук, то се вижда само на първия ред каквото има. Тук сме с вентилатор номер 1, вентилатор номер 2, а е 12 часа през нощта. Направо. И в момента е 28,8. Човечето е намръщено. Чувствам, че къщата ми е зарината от неща и нямам търпение да си изчистим. И хубавото е, че сме в такава позиция, че правиме ремонт, след което изхвърляме всичко излишно. Не, че имаме много излишни неща, но изхвърляме каквото е излишно. Почистваме основно, изпираме всичко, каквото има за изпиране. Отиваме на една автомивка и всичко светва. И всичко започва от начало. На свежо. Все едно основен ремонт на жилището. Айде, господине, това да се ушушка тук. Време е за слагането на... Малко имам смесени чувства между вълнение и притеснение. Ти как си? Аз знам, че всичко ще бъде перфектно и съм 100% сигурен, че ще стане красиво. Добре, хайде хващай там, господин. Няма с рулетката и директно мерим и режем. Направо на око. Ама дай го на 105 и ще сложим леки Айде на фолички да има на 105. Така ли ще бодисваме 105?
дърпай фолиото. Само горе да не избия. Яко е. Да, сега това ще стане още по-яко. Вече е 2 часа и 33 минути и ние сме до завършване на тавана. Да ви покажа насам. Наредихме ламперията. Ето ламперията е наредена. Тук отзад, това пространство ни се води багажно и то ще остане с ПВЦ термопанела, за да е светличко. Защото не стигна фолиото. Абе, защо сега казваш такива работи? Това е инженерна мисъл. Това е преграда, която по принцип се вдига нагоре, само че Сега не може. сега не може, да, утре трябва да се отреже тук ръбчето малко да се вземе, защото опира в стената. Сега този багаж ще го нареда горе. Утре ще отрежем това да може да го затворим и ще боядисаме тези гради, които ги виждате в бяло, ще ги боядисаме в черно. Ето тези гради. И какво ти лампите? и плюс ще тези. махнеш? Колко време ни отне? В колко се включихме? В 12. 12 и половина. 2 часа. 2 часа. Слагане на ламперия. Вижте как тропа на дърво. Да. Не, между другото, гърба на това фолио, ето вижте какво е, то е дебело и е микропореста гума с декорация и отзад е с алуминиево фолио, което е двойно лепещо. Което означава, че от тук не пропуска топлина надолу и микропорестата гума също така задържа. Тоест ние имаме термопанел, който от двете страни е с ПВЦ, по средата е фибран, след това имаме тази изолация и буса ни става... Предизвиквам те на дуел. Хо! Това е моя меч. И това ще бъде изненада за Джинкс, защото тя сега не е с нас тук, понеже няма къде да стъпи. Така че може да снимаме реакцията й. Готови сме с всичко, освен боядисването. Аз съм си облякла тениската, с която боядисвах голфа. Така че тематично продължавам с нея, пак с черно, да боядисвам. Ванко раздрусва... Чакай да кажа. Ванко раздрусва боята в момента. Може да кажеш каква е, какво е? Много интересна боя, алкитон, която се води 4 в 1. Тя има в нея ръждеpreобразовател, грунт, лак и боя. Тоест, това е много неща в едно.
и се води такава, която е специална против ръжда, т.е. прилепва и слепва с ръждата по-силно и не позволява повече да ръждясват елементите. Със същата боя сме подготвили да минем и буса отвън, само че с зелен цвят. Тази е черен мат. Тази е черен мат, имаме и бял мат, имаме и светло-зелен и тъмно-зелен, които две ще смесиме. Ще направим някаква, не знам каква схема, ще смесиме и двете, за да получим трети цвят, който всъщност ще минем целия бус отвън. И то върху ръждите, така че без да обработваме нищо, супер небрежно и да видим какво ще се получи. Сега ще боядисам тук и тук отстрани релсите, и ето тук и така. И след малко по-късно, да видим какъв ще бъде Сега резултат. таймлапс, цак. Добре, да. Мисля, че ще е достатъчно. Аз така мисля. Здраве. Въпреки, че за сега се получава много добре, така че няма чак някакви. One day later. Започваме последна стъпка от процеса. Прахосмокачката е на лице, всичко за почистване, всичко за добоядисване. Датата е 1 юли, часа е около 10. Градусите в буса са 28, което е перфектно за целта. Я покажи. Йоанна се захваща с чистенето, аз се захващам с боядисването. Да ви покажа къде обаче. Ето и водата, която сега ще си налеем първо. И ето тази броня, която в момента тук има много паяжини. Вижте как са се получили. Това е вече обновената ни версия. Светно. Йоанна се е постарала прекрасно. Това двамата го направихме. Остана тук да закачим също. Да. Виждала съм го много пъти отдалече, като едно бяло петно, а сега не виждам перата и колко му е пухка врата. Да отиваш там. Тук си добре, достатъчно. Той отива там. Много се вълнувам. Ако знаете какво ни чака в Спиди, нещо, което е много яко и много ще ни помага за нашите влогчета. Това е нещо, което много време чакаме и ще стане много яко. Яна си говори по телефона, по бизнес ангажименти, а после ще правим анбоксинг. Преди анбоксинга обаче имаме други задачки, които ще видите сега. Защо не светва?
Ето и сменените кружки. 3 часа и половина за ето този резултат. Колко кружки ли? Може би 200, 200 и нещо. Там някъде. Семейство Йован вече са готови да тръгват. Отиваме си в малката къщичка най-после и тръгваме. Най-после. След 6 часа, не, 7 часа и половина по-късно спрямо часа, който си бяхме определили да тръгваме. Типично по-йовански. Типично по-йовански. Какво слушаш? Нейна, и да кажеш чао, мамо. Нейна, бат. Чао! Чао! Рени и Лейн ни изпращат, а пък с Вики ще се видим, когато си постриже косата, че сега не е за пред хора. Да. Ще се видим, Вики, на видео. Ай, чао! Тръгнахме. Не мога да повярвам, обаче тръгваме. 8 часа по-късно. И да дам малко реален поглед над нещата, защото тръгваме. Тук натискаме едно копче, почва да тече водата, почва да плиска навсякъде, да се наводни. Джинкси минава в този момент. Рени и Лейни изпращат и те седат и си говоря с тях. Един човек идва, иска да ни паркира на място, Иван почва да мести буса. Става някаква такава суматоха, че направо за 5 минути не знам къде се намирах. И Гледката, явно... сними гледката. Тръгваме си по залез Слънце. Явно ще ни върви по вода, защото тук водата се разля. Преди това си изсипа един дъжд. Много силен, много набързо. И сега отиваме до Lidl да си напазаруваме. А камерата да взехме ли? Потегляме. Взехме я, разбира се. Ще има unboxing. Първа спирка към Lidl. Първо, килима ни е мокър заради инцидента, откакто тръгнахме, и чорапите ми също. Второ, вчера си купих от Lidl галоши, както искате ме разбирайте, ето ги. И понеже са ми супер удобни, си взех и втората разцветка. Сега имам 2 чифта галоши за през лятото. Топ! А за мен нямаше. Моя номер нямаше. Имаше само 44 и 45, а мен ми се иска да намеря 43 и 44. Доста са големи тия немски номера, бе. Това, което си взехме сега, са яйчица за залъгване на глада, разни глупости. Значи тръгнахме и на 5-та минута си развалихме режима. Не знам какво да кажа, толкова сме стрикни. И вода. Тя си е развалила режима. Аз съм си на режим мъж и хапна едно малко хлебче. Малко, то с човек като мене как да стане? Подяждам го. Това ни е вече наредения хладилник. Имаме елда, кайси, кюфтенца, доматки, масла, яйца, които сме си сварили предварително, мляко и извара. Това е всичко. Значи той хладилника едва ми студява, ама тя си го държи отворен и си обяснява какво има. Стоп номер 2. DM. Дойдохме в DM за ето тази водичка. Вчера я пробвахме. Йоанна винаги говори доста тихичко и всеки път трябва да й напомням, че е много тиха и не е с микрофон. Ами ние сме на обществено място. Добре, дойдохме тук да вземем тази вода, защото много ни харесва. Дойдохме тук да вземем тази вода, защото много ни харесва. На касата в DM ни предложиха да си вземем от тези стикерчета и са толкова сладички. Вижте ги. Чакай така да се виждат надписи. Дават ги на клиентите за свежо настроение през лятото. Много са сладички. Чао, Поморие! Хората лятото идват на море, а ние си тръгваме от морето. След една година живот в Поморие, отправяме се към Пловдив. И сега хората, които обичат Пловдив и които живеят там, да ни кажат техните топ места, които според тях на 100% трябва да посетиме, докато сме в Пловдив. И да ги заснемем по много ефектен начин, така че очакваме ви. Давайте ни съвети. Ето е бензиностанцията. Ето го шофьора. Ето го и буса. След малко. Задължително си взимаме по-литровчето от подлеглото.
добавка за гориво на Политрон. Задължително. Без нея на никъде. И после дизелче. Заредихме гориво догоре. По 1,42. Достатъчно ли е да обиколим България с бус? Да, като минем напряко през средата и се върнем обратно. Как се пътува за Пловдив? 3 кюфтенца с масълце и 4-5 яйца. В момента е 22 часа и 50 минути, 10 и 50 минути, т.е. 11 без 10. Да видим за колко време ще стигнем до Пловдив. Вие за колко залагате? Аз казах, Ванко, хайде да спрем за кафенце на тази бензиностанция, а буса каза, Тихо. Няма ток. Сега ще проверя дали има ток в акумулатора. Тествам акумулатора сега. Здравето му е 45% и е зареден на 90%, така че би трябвало да е наред. извадихме гидорето и не знам какво значи това. Това означава, че нещата са сложни. Цялата работа е, че имам чувството, че някакси масата не е добре към купето или към стартера и не подава достатъчно ток. Това, което смятам да направя сега е да разхлабя малко клемата на акумулатора и тази, която е болта към масата за двигателя. Така че, моля ти се, подай ми спрейчето на Политрон. Ванко? О, благодаря. Много съм благодарна, че можеш тези неща и ми е спокойно да пътувам с теб. Аз се радвам, когато има такива работи. Дизела, който заредихме ние, беше 1,40, И 5 ли, и 5 ли. а тук е... И да пробваме пак с това въртене. Гаси! Правихме буса! Първото ни закъсване и оправяне на буса. Само да кажа, че аз завъртях ключа, когато буса запали. Ще можеш да пробваш пак. Да пробвам още веднъж. Айде да пробваме втори опит. Първия мина успешно. Да пробваме втори опит. Как ще запали буса. Айде. Моя помощник. Супер! Тръгваме. Но първо ще си вземем кафе, защото за това дойдохме.